Може. Може. С колко хора може? Позволи. Чакай да ме махнуцу лечеш паднат отзади. Махни. Паднахме. Стели, паднахме. Кажа чутка ги. Те, че са ми пратили таман Дискорд покана. Таман да я приема тук. Добре, готов съм, качих се. А Дани? Да, Стигни се малко. Готово Давай, ли? карай. Не чакай, бе, мангал, чакай! Чакай! Стели, нариш като мангалка. Аз се опитах да се стегна. Ти се опитах? Уби конче. Пидиди. И пък да се наберам, да си я скачваш. Както аз правя. Нямаме гориво. Лесно. Дани 3. Ето това правилно. Да те поема. Баскар силни и падни неща. Хора? Да. Върнах се. Браво. А трябваше даже дори не... Какво да стана, докато нямаше? Да вие Стело. Дани ме хвана и се хвърли. Давай, Стело. Не си ме Дани джойнал. нон-стоп ме бута и се пробва да му саботира. Даниеле, следващия път, ако скочиш, те изоставям. Да. Добре, И айде. сега ако скочиш на Никола Тесла, Никога! довиждане. Тесло. Сигурен ли си, Стели? Сигурен, че не искаш Никола Тесла? Не искам. Сигурен, брат, може да му продължи. Ама чакай главата да му вземе. Ай, да бе. Да ходим ли? Не знам. Давай. То Дани тръгна. Дани... Не! Даниел! Казах му, Даниеле, ако тръгнеш, ще те изоставя. Главата! Голяма работа сега за главата. Достатъчно напред да сме, не можем да я По-голямо е вземем. да свършим играта. Да, И вече какво сме. не получа? Айде, че се Всичко. спалваха вампири, бе. Ще получиш 10 баунда. Давай! Дани ще получиш 10 баунда и победа. Ари, бе. Някой... Добре, почвайте. Брат, сега аз от тия пари ги стрелям. Ох, този болт акшен райфъл, най-доброто ми приятелче. Хас, хамели там. Здрасти, Стело. Оле манчи. Не съм добре, защото точно ми пречеш да гледам. Стели, ти колко ще има да гледаш, брат. Просто да искаш, спорт се досада. Брат, Даниеле. Хора, не съботите, сега няма дивайн в Гроа Гардена. Какво? Няма дивайн в Гроа Гардена. Диван. Диван... Да, бе, брат. Грейповете са диван. Дивайн, да. Аз Стеляне. трябва да дам дивайн, имам хубав акцент. Аз съм... Стело, Какво? грейповете са диван. Аз съм американец, аз имам акцента. Ти си великобританец. Grapes. Аз съм великобританец. Хубав великобританец. Много хубав великобританец. Точно като госпожата по математика. Аз съм много добър великобританец. Брат, госпожата по математика е тук и хика. Какво? Нали знаеш госпожата по математика как киха? Как? Как не знае, бе, тя киха по... Цели, нали знаеш? Госпожата Киха! Като унирани жени. Не бе, Аз кихам се, но
Братле, аз кихам все едно някакъв дявол си изкарам от носа. Все едно имам Нали, болтен райфъл в носа. Все едно напълнен с патрони. Брат, всички... Аз и Стели направо кихаме все едно, когато кихаме направо просто умираме. Чакай, госпожата по география щеше да ме изпита. Нямаме гориво. Що? Защото кихнах! О, не, брат! Горят ти дай си забитие. Дай си забитие. Стели, още един. Още... Веля. Кангал. Супи майка, супи майка. Има две банки. Не интересува. Братле, цялата стая се обърна точно към мене. Как точно кихнах. Цялата стая, чакай шкафовете. Брат, за Чакай малко- картата. Брат, Стеляне. Стело, Да? за една секунда излизам от моята стая. Котката влиза в моята стая. Отива на шторите, гледа. Следващото нещо, което виждам, са борени штори. Споко! Штората ми е паднала. Цели колко километра сме? 66. 66, да, 6. Сега си ме хвърлял. Братле, сега штората ми е паднала и целият ми прозорец може цяла вечер някой да ми гледа. Ми гледам. Ти лут ли си, бе? Ти лут ли си, бе? Това знаеш колко ще е гадно. Цели, Кое? брат, идвам да те гледам как спиш, човек. Така ще почепя една ракийка. О, добре. Аз иначе съм буден доколкото си искам. Ама ли? Я ще пина. Стело, здравей, драган. Брат, да няма Драган. Да, сега ще приема, защото и сега направо ставам като някакъв естребител. Имаме две колчета. Стело, спри. Да Добре, няма продължавай. Дани, продължаваш ще гръмна. Брат, има там трава Никол, ние нямаме. Абе, ще успеем. Ще успеем, ако трябва накрая ще ходим. Абе, Даниеле, що гърмиш пушката, бе? Що гърмиш пушката? И също защо имаш? Дани, дай да оттрепим за такова. За борим. О, не. Да. Мисля, че Да, ще ти приема и сега, след като свършим играта. Нали имаш динамит? А? Нали имаш динамит? Нали имам ко? Нали Динамит. ти дадох динамит? Нали всяко? Нали ти дадох динамит? Да? Моля ли да ми? Много риво, please charge. Брат! Дани! Тръгни! Майка, бойкяти! Ти гърми. Готово. Добре, хора, и се отиваме накрая. Надявам се да знаете как да оцелеете. Не. Да, Аз не. просто следвам. Просто следвайте Кристиан, той ще ви покаже място за скриване. Само не ме бутайте. Трябва да взимам метал, трябва да вземем метали. За какво? Брат. Охо! Още 4000! Да, не прави си стратегията, които сте. Хора, няма да спирам, отивам направо на моста там. Да, не Чухте ли? спирай. Не спирам, докато автобуса не са дерелни. Автобуса ли? Какъв ти автобус е, брат? Автобуса. Май твърде много... Вече съм спъркал имената, братле, вече съм Какво да правим, Велев? Всяко да правим. Следваш него!
Добре. И само следвате. Давай, Стели! Аллах Акбар! Харабатят! О! Ой, бра! Брат, помощ! Нямаме бандажки! Имам аз имам бандажка! Велес! Не можем, аз съм скрит. Не мога. О, Как не не, можеш? Премини, Майкъл, ела премин! Не мога! Къде си ти? В влака! Ела тука! И с Кристианска се чилваме. Брат, какво трябва да направя? Помощ! Стигни се пак! Копта ми яде. аз на тебе няма как да ти помогна. Брат! Дълго, но... Колко пак получаваш неща, пак получаваш. Да, ма, брат! Привайвнете ме! Не мога! Ние сме скрити под гличника. Ние сме под бриджа гличници. На брат сме под бриджа, ако може да стигнеш при нас. Ма, брат, Велев, тъй кажи, че ми трябва Snake Oil, брат! Еми, аз мисля, че това е common knowledge. Аз отде да знам! Еми, брат, откъде знам, аз това не знам, на мен ми е шестия път и не знам къде. Аз никога не съм я печелил тази игра, бе! Това не съм деветия. Ей! Лака мини! Ще ви хвърля молотовка за емоционална подкрепа. Майкъл, лака мини! Не мога! Топли си! Хвърля огънчета. Набийте ми. Ето, баба той. Бабуш хвърля. Браво, бабуш. Дали дрема е право, бабуш. Някой е пукнал. Айде! Егоист такъв, дано да умреш. Как ме бутна? Ти. Идвам! Хора! Егоист такъв, как ме уби? Се опитам да те фана. Ема! Не мога. Аз как трябва да отида пред тебе, бе, Даниеле? Давай, пащай ме! Не мога. Ти си много бърз. Брат, какво ми стана? Не мога да те фана. Брат, вече съм парализиран първо. Не мога да... Къде там е Крис? Това ми не брат. Брат, какво ми стана на копчето, бе, брат? Вече аз съм тук, не мога да скачам. Не, майка. Майка, не прави. Бъртле, само да видите видеото към края, майко. Знаеш ли колко е смешно? Знаеш ли колко е смешно? Просто виждам как летите. Сега ще хвърля още един път. Майка, хвърля! Ай, майко се фърля. Брат, ти частта ли може това пътна? Не мога да ме фана. Лъчка ще се отмъща. Виждате ми краката как си. Виждам ти... Не! Не, на толкова близо бяхте! Чакай, краката ми хвана буш. Виждаш ли ма? Седем, 8, Стели, хвърляй за честита нова година. Честита нова година! Ей! Ей, победихме! Благодаря, че гледахте видеото. Приятен ден, приятна нощ, приятна вечност, колкото да сте. Ден приятен, ден дължен.